И така, здравейте, YouTube, аз съм Морел 4 Гъби и сега ще ви покажа как се работи с Camtasia Studio. Значи, почваме. Record the screen, това е като натиснете и почвате да снимате, така, цъкате го. И това се получава преди снима, ето. Като почвате да снимате колко секунди ви броя, като спираме клипа, паузираме и делит изтегляме. Така, тук аудио, тук правя всички мои подреждания, много клипове имам. Това са разни неща, в принцип аз го нагласям YouTube the screen, в принцип като напишете иконката, тя сама си избира, тя сама си дава настройките и вие само избирате какво искате да е. Избирате цвят на буквите. Сега бял мога да го нагласи на червено, мога да правя на No Fill, без да се вижда и така става. Един от най-важните неща, в смисъл това са интрота. В принцип моето интро е такова. Сега ще го намеря. Ето. Това е. Така и в принцип моите... Както вие интрото си избирате с влачене на бутона, прехвърляте тук и излиза. Ето сега тук пише 15 секунди, но 15 секунди са доста време. Това го намалявате и така намалявате времето на колко време ще е дълго. Мисля, аз няма снимам на такъв малък екран, но в принцип ви показвам. Предлагам ви така си го увеличите. Ето. И преди клипа, разбира се, има интро, което доказва. Така си го избирате. Моето е такова. Беше мое младе, ще селек No Fill. Пък и тук има марка. Ето, в принцип аз мога да напиша много неща, но това няма как да стане, защото съм написал No Fill. Няма как да стане. Но горе-долу е така се получава, пишете букви. По принцип на интрото някой има песни. В Camtasia заложим няколко тип песни. Но не ми поръчвам много от тях, защото са много хубави. Така, това беше интрото. Аз прибавям песни, примерно Import Media. И ето мои клипове, документи, картини и тук добавям някакви картини. Музика, тук в принцип видеозаписи. Това са мои снимани клипове. И от тук примерно картина. Цъкате на нея, фартове. Натискате отвори, слагате го. Това излиза. Може да сложите музика. Каквото ли е, може да се сейфате където искате музика. Примерно, ето тази. Слагате мишка с тук и с влачене на бутона я слагате където искате там, може да като не става отваряте. В принцип тази музика не е предпочитана.
може да си изтеглите от интернет музика за Мунда. Ето. Ето, принцип, като искате да махнете нещо от лента, правят така. Да ви покажа нещо друго. Ето така може, примерно, да не точно да монтирате, защото тук може да си улеснявате. Ето, да се вижда се как се мести. Тук ви обясних. Ефектите, флип, хоризонтал и картина се обръща. Вертикал, картината слиза надолу и тук би трябвало шаго, но разбира се, те стават две. Като цъкнете един път една, след това друго, но мислите, че когато се цъкнали последно това ще и двете се западат. Стават цапаница. Не е много хубаво. Ето. По принцип, като снимам, качвам клиповете си, нали, правите клип, правите интро, слагате песента по същия начин, дърпа се и слагате тук и тя тръгва. Ето, тук пише Produce and Share, тискате стрелката и аз разбира се качвам клипове в YouTube, share to YouTube. Username, няма как да напиша. Смисъл има. Ама няма как. Смисъл. Как да пишете това? Така, ще направим. Така, сега съм малко да ще покажа това. Така, между другото съм тук на филма, така. И прозорчето става бяло. Разширявате. Цъкате на фил и избирате цвят. Цъкам това. Така става прозорче. Цъкам червено. Прозорче става червено. Вътре пише, като не е написан. Много важно нещо, може да си копирате начин на шрифта. Може да много неща. Другото, може да почваме. Тук защото YouTube пишете парола, която аз няма да покажа. Това не е парола, младец. Пишете парола, която разбираш да бъде открита. Няма смисъл, но... Така, напред. Тайтъл започвам в клипа. ПМП Мора L4 Description нещо мода фото, това няма смисъл. Аз пиша моето име. Мога да условите в категории. Ето. Фото остава с пробвам, цъкате край и това се качва. И почва да ви зарежда. Време зависи колко ви дълго клипа.
той се качва, затваряте интернета, после след около 5 минути го включвате и клипове, нали, в YouTube. Така, правите капсулки около 20 клипа, това е май 21. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и до скоро!